Здравейте, приятели! Днес исках да ви споделя няколко мисли, свързани с трудностите. Разбира се, в този канал говорим за маркетинг, за предприемачество, така че най-вероятно ще бъде ориентирано към трудностите в бизнеса. Но това, което искам да ви разкажа и ми се иска да се замислите върху него, е, че е приложимо към абсолютно всичко. Включително към отглеждането на деца, към нас самите в трудна ситуация или в лесна ситуация. И метафората е много проста. Само че повечето от нас, ние сме модерни хора, не сме израснали в село и не знаем какъв е процесът, примерно при съдене на нещо. И не, тук няма да говоря за нас метафора с бамбука, който се полива еди колко си години и после изведнъж израства еди как си. Не, за друго ще ви говоря. Когато се прави разсад или нещо от семка, се съди, по принцип не директно в почвата, много хора грешат, когато го поливат прекалено много. Не прекалено много като да изсъхне, прекалено много като да бъде добре. Защо? Защото ти съдиш една семка и тя пуска коренче. Обаче ти решаваш да се потрудиш, да дадеш всичко на тази семка, за да може да израсне здрава, качествена, наистина стабилна. И я поливаш редовно. Така че постоянно повърхността да е мокра, влажна. Изглежда като добра идея и наистина растението се развива много добре. Много, много добре. Ако имате дете, е много вероятно да се опитате да направите същото. Купувайки му всякакви добавки, хранителни добавки за подсилване на имунната система. Витамин еди какво си, витамин еди що си, половината азбука с витамини, за да израсне здраво, с силен имунитет. И това е наш първичен инстинкт, да направим нещата добре, максимално добре, за да се развият добре, особено когато го искаме наистина, особено когато е ценно за нас, примерно детето ни е ценно за нас, искаме да му дадем всичко, за да бъде добре. По същия начин, когато някой се занимава с това да прави разсад или просто какъвто и да е тип съдене на растение, което след това ще бъде прехвърлено в почвата. Интересното е, че наистина, ако го поливаш редовно, това растение израства по-бързо и става доста здраво. Но когато дойде момента това растение да бъде засято в почва, се оказва, че в повечето случаи до там стига процеса. Растението не може да стои право, овяхва, защото не му достига вода. Добре, как така не му достига вода, като е толкова здраво, толкова силно? Това, което се случва на практика, е, че когато ние го поливаме редовно, когато още много мъничко, може би в училище се правили този експеримент, поне ние го правихме, съдихме боб, леща, слагахме ги на памуче и ги поливахме. Когато го поливаш редовно, това, което се случва, е, че растението няма нужда да пуска дълбоки корени и да хаби енергия за това, защото има достатъчно налична вода и израства нагоре. Израства нагоре по-бързо, по-дебело, по-здраво и всичко изглежда чудесно. Но тъй като няма здрава коренна система, всичко изглежда добре, но когато го посадим в истинската почва, там влагата е по-надълбоко. Но това растение няма толкова дълбоки корени, а вече е инвестирало в растеж, станало е високо. Което означава, че първо има нужда от много повече хранителни вещества, защото трябва да подхранва цялото това стъбло и листенца, които са изникнали. И второ, тежи много повече. Но пък, трето, нито има дълбоки корени, нито е свикнало да развива дълбоки корени. Също се получава и с имунитета на децата. Ако от загриженост и наистина от любов
се опитваме да им изградим един здрав имунитет чрез хранителни добавки и неща, които не стимулират организма му да създаде един истински имунитет, това, което се случва е, че всъщност отслабва имунитета му. Защото в момента, в който спре да приема тези добавки, организма му не е свикнал да извлича толкова качествени вещества, витамини и всичко необходимо за имунитета си, тъй като никой не му се е налагал да го прави. Същото се случва и с растението, същото се случва и с бизнеса. Когато израснем прекалено бързо и сме фокусирани върху бърз растеж, но не оставим време нашите корени да се впият дълбоко в почвата, да опознаят проблемите, да се захванат здраво и да имат стабилност, този бърз ръст нагоре се превръща в проблем. Защото тежи и изисква много, за да продължи да расте. Това е много интересна метафора, защото ако я приложите към каквото и да е, ще си дадете сметка, че винаги е по-добре нещата да отнемат малко повече време и да се инвестират малко повече усилия в това, което не се вижда, в това, което е под почвата, за да имаме след това една добра стабилност при растежа. Но първо да инвестираме в това, което е под почвата. Същото нещо е при строежа на сгради. Една сграда, ако искаме да я направим много висока и много бързо, пък да няма основи, защото в крайна сметка за какво служат, тя е изключително нестабилна и с времето сляга повече в почвата и стават проблеми. Но когато се инвестира време в това не само да се изкопае по-дълбока дупка, но и всичко да съсъхне стабилно преди да започнат да строят етажи, етажи, етажи нагоре, тогава се постига наистина стабилна постройка. И това е валидно за всичко. Но вижте как природата не го показва. Показва не го с просто растенията. Каквото и да е растение, ако ти му дадеш всичко, от което мислиш, че има нужда, ти всъщност ще го прецакаш. Ще го саботираш. И в момента, в който го пуснеш в реалността, в истинската ситуация, там където не е памуче напоено с вода, а е пръст, откъдето то трябва да си намери и извлече водата, тогава започват истинските проблеми. И ако се замислиш това, което би станало, представи си, че има две къщи, двама съседа, единия е поил много разсада, а другия малко. Когато те прехвърлят този разсад в градинката, в градинките си, това, което би станало е, че единия би изглеждал много по-горшен, защото би имал много по-големи и здрави растения, а другия би имал някакви малки стъбълца. Но всички се сещат какво би се случило след това. Та замислете се, когато имате проблеми, когато имате трудности и се чудите това пък защо се случва, винаги се сещайте, че това е причината вие да пуснете още един корен надълбоко. И когато реално започне да се вижда вашето стебло и хората да виждат, че вие имате истински бизнес или постигате истински цели, в момента в който духне лек вятър или пък има няколко дни суша, вие няма да паднете. Това видео е свързано с останалите, в които говоря за просто тъжната ситуация с бизнеса в момента на глобално ниво. Не само в България, на глобално ниво бизнеси фалират, защото не са готови за трудна ситуация. Но също това е причината много бизнеси, които стартират по време на криза, по време на трудни времена, те всъщност да израснат супер много в последствие. Докато тези, които започват, когато всичко е щастие, наистина удобно, банките дават кредити с невероятно ниски лихви, нека започнем. Идва трудния момент. Ами сега? Какво правим? А тези, които започват бизнес в трудните времена,
без външна инвестиция, без кредит, без пари. Те просто се трудят, за да постигнат нещо в момент, в който всеки казва, че в момента нищо не работи. Но те все пак се трудят и го постигат. Задминават други, които са в бранша от години. Това е, което се случва. Така че в момента, ако имаш собствен бизнес и си казваш, много е трудно, не знам до кога ще издържа, припомни си. Това стимулира теб да пускаш корени, основа, база. Това няма да се види утре, няма да се види в други ден. Това е под земята, под повърхността. Но когато дойде момента на истината, ще бъде повече от ясно. Ти ще имаш стабилност. А ако все още не си започнал бизнес и се чудиш дали да го направиш сега, или когато всичко е по-спокойно, по-благоприятно, може би е още по-добре, ако започнеш сега, когато е трудно. Не бягай от трудното. Аз съм в другата крайност, която също не е хубава. Аз като видя нещо трудно, си казвам, там трябва да отида. Това понякога ми създава много проблеми. Навличам си неприятности. Хващам много дни под една мишница. Не е хубаво. Но е по-добре от другото. Да чакаш само най-удобното, най-спокойното и най-сигурното. Защото все някога ще духне малко по-силен вятър. Какво правим тогава? Тогава ще си платим цената. Така че, имаш ли бизнес, нямаш ли бизнес, но си ориентиран на там, не се страхуй от това, което виждаш в момента. Не се страхуй от това, че компании за милиарди фалират или са силно ударени от ситуацията. Всичко зависи от това как подхождаш и върху какво стъпваш. Няма как да сгрешиш, ако в началото ти е по-трудно. Последен пример ти давам. Пределно ясно ти е, че ако изкараш шофьорски курсове на кола, която е нова, модерна и на всичко отгоре с автоматични скорости, но пък след това си купиш 15 годишно Peugeot с ръчни скорости, най-вероятно този курс по-скоро би ти създал проблеми за бъдеще, защото ще свикнал да правиш нещата по неправилен, но прекалено лесен начин и ще бъде много трудно. Но тези, които са се учили на стара кола, която имала и проблеми, има си някакви чалъми, за да запали или за да, нали, типични ситуации. Тогава, като си купиш твоя кола, виждаш нещата по съвсем различен начин. Всичко ти е ясно. И ти си подготвен за тази ситуация. Така че, надъхай се, мисли за това, че ти в момента можеш да пуснеш дълбоки корени, или просто да чакаш да бъдеш присаден от едното памуче в другото памуче, което няма да се случи. Пускай корени, създавай стабилност, труди се, не спирай, защото няма да го усетиш сега. Ще го усетиш, когато много други, които са били около теб и са били в същата ситуация, са останали някъде там назад по пътя, а ти си продължил напред. Така че просто не спирай. Давай, давай, давай. Днес не можеш толкова колкото вчера, добре, просто дай това, което можеш. И давай, и давай, и давай.